Хей! Добро утро, добър ден или добра вечер, в зависимост кога гледате това видео. Поздрави от прекрасен и слънчев Бургас. Показа малко морето за хората, които все още не са го виждали тази година. Тук си е, не се притеснявайте, чака ви. Разхождам си се сутринта и си разсъждавам за това колко е важно да не определяме Божието помазание, присъствието на Господа или движението на присъствието на Господа според нашето емоционално състояние. За съжаление, хората сме изключително склонни да си мислим, че Господ ни е оставил в големите борби. Защо? Защото тогава не го усещаме, може би, по този начин, по който на нас не се иска. Но ви припомням за това, че Господ не те е оставил в битката на твоя живот. Той няма и не е приключил с тебе. Вярвам с цялото си сърце, че ние като християни трябва да се научим да се радваме в трудните моменти в живота си. И да, може би това е шантаво и хората си казват, ама как мога аз да бъда радостен, когато преминавам през такава трудност? В Яков се казва, радвайте се, братя, когато изпадате в разни изпитания, защото те усъвършенстват вашата вяра. Това слово е записано в Библията и мисля, че всички можем да се получиме. Когато минаваме през трудности, когато минаваме през изпитания, радвай се. Радвай се. Защото радостта в Господа е твоя сила. Намери начин, отърси се от всичко това, което те заобикаля, от всичко, което те притеснява. Влез в Божието Слово, намери себе си и му позволи то да стане твоя сила. Яж Словото, вдишай Словото и вярвам, че това ще ти даде сила да излезеш от ситуацията, в която се намираш. Не забравяйте, скъпи приятели, това, че не усещате Господа в сезона, в който се намирате, това, че сякаш си мислите, че Той не действа, това не е реално и това не е истина. Това са просто чувства и емоции, които преминават. Но толкова е важно в тези моменти ние да бъдем трезви, ние да бъдем силни. И аз искам да те насърча, че ти си силен и аз вярвам в тебе. Аз вярвам, че ти можеш да се справиш с ситуацията, в която се намираш. Защото съм изпълнен с вяра и вярвам, че Господ ще направи чудо в твоя живот.